Добре дошли в 24 Ins, платформата, която прави застраховките ви бързи, лесни и достъпни онлайн. Знаете, не можем да предвидим всичко, но можем да сме подготвени за него. С застраховка имущество от 24 Ins защитавате дома си от пожар, наводнение, кражба и други непредвидими събития. Изберете защита за апартамент или къща, както и за обзавеждане, техника. Вие решавате какво да включите и в какъв размер. Само с няколко клика сравнявате оферти от различни компании и персонализирате покритието си. Системата предлага препоръчителна застрахователна сума, която можете да промените според нуждите си. С 24 Ins спестявате време и пари. Като сравнявате оферти, избирате най-добрата цена и получавате полицата си онлайн. С 24 Ins всичко ще бъде наред. За целта сега изберете нова застраховка от главното меню. После от падащото меню изберете имуществени застраховки. Тук въвеждате основната информация за вашия имот. От падащото меню избирате обект на застраховане – апартамент или къща. След това посочвате разгънатата площ на имота в квадратни метри. Ако вече сте имали застраховка имущество, избирате предишния застраховател от списъка. Не пропускайте и полето за населено място. Въведете или изберете града, вписан в нотариалния акт. Когато попълните данните, натиснете бутона напред, за да продължите. А ето и бонус. Всяка сключена застраховка през 24 Ins ви носи кешбек точки, които можете да използвате при сключване на следваща полица. Така пестите още повече. На тази стъпка избирате застрахователната сума за вашата сграда. Това е стойността, която бихте получили като обезщетение при пълна загуба. След това можете да решите дали да включите и покритие за движимо имущество, за мебели, битова техника, електроника и лични вещи. Вие определяте стойността според нуждите си, за да получите индивидуална защита за вашия дом. Когато сте готови, просто натиснете бутона Виж оферти, за да сравните предложенията от различните застрахователни компании и да намерите най-подходящото решение за вас. Ето ги и препоръчените оферти от 24 Ins, събрани на едно място, за да сравните лесно условията и цените на различни застрахователни компании. Виждате ясно застрахователната компания, цената в лева и евро за по-голямо удобство. Какво покрива всяка оферта? Можете да разгънете пълната информация, за да се запознаете с покритията. В 24 Ins искаме не само да ви предложим най-добрите оферти, но и да ви улесним финансово. Затова всяка застраховка може да бъде платена наведнъж или разсрочено на 2 или 4 вноски. Така, вие решавате как е по-удобно за бюджета ви, а застрахователната ви защита започва веднага. При разсрочено плащане вие получавате пълния брой бонус точки още в началото, така печелите същите предимства, както ако платите наведнъж. Избирате офертата, която ви подхожда най-добре и с един клик на бутона Поръчай онлайн продължавате към сключването на полицата. От полето в ляво можете да промените застрахователната сума на сградата, както и сумата на движимото имущество. Офертата ще се промени в реално време. Под панела за промяна на сумите ще откриете данни за имота, които данни също могат да бъдат променени. При избора на покрития се отварят всички покрития към съответната оферта. Могат да бъдат общи покрития и включени покрития извън общите. Ето част от общите покрития. Движимо имущество, пожар, експлозия, мълния, природни бедствия, буря, ураган, градушка, проливен дъжд и други, земетресение, наводнение, увреждане от тежест при естествено натрупване на сняг и лед, злоумишлени действия на трети лица, вандализъм, счупване на стъкла, изтичане на вода от тръби и инсталации, късосъединение и токов удар, гражданска отговорност към трети лица,
кражба чрез лом и грабеж. В 24 инс ви даваме възможност за избор. Към основната оферта на застрахователното дружество виждате, че застрахователната сума може да е в един, два или три варианта. При всеки вариант размерът на покритията се променя спрямо избраната застрахователна сума. Предимството на тяхното наличие е, че вие сами решавате кой вариант ви устройва към момента. Вие информирано избирате подходящата защита за вашия дом. Докато все още сте на страницата препоръчани оферти от 24 инс, можете да се запознаете с подробна информация, свързана с застраховката. Това става, като изберете линка подробна информация. Ще ви се заредят 4 таба. Защо сключвам застраховка имущество, какво получавам, защо да се доверя на 24 инс и документи, които са свързани с застраховката. За да преминете напред, е необходимо да се съгласите с начина, по който обработваме личните ви данни. Затова кликнете на бутона "Съгласявам се". Попълнете имейла, на който искате по-късно да получите застраховката. Изберете на календара от коя дата бихте желали вашата застраховка да влезе в сила. Почти сте готови. Попълнете адреса на имота на кирилица и попълнете с "да" или "не", дали обектът се обитава целогодишно, дали сградата е въведена редовно в експлоатация с законно установен документ, дали сградата е масивна конструкция и дали разстоянието от жилището до най-близкия воден басейн е над 100 метра. От екрана "Данни за имота", както и от настоящият екран "Данни за собственика", можете да проверите параметрите на застраховката и предоставените данни на имота от бутона "Данни за поръчката" до тук. В случай, че откриете някаква неточност, можете да я промените. На стъпката "Данни за собственика" най-напред изберете дали попълвате данните от името на физическо лице или на юридическо лице, едноличен търговец. След което продължете да попълвате исканите от вас данни. Съобразете се с отметката "Застраховащият съвпада със собственика на имота". Ако застраховащия не съвпада, тогава е необходимо да продължите с попълването на още малко данни. След като сте се уверили, че всички данни са коректни, можете да преминете към стъпката за получаване и доставка на застраховката. Ако разполагате с промокод, въведете го, за да получите отстъпка. А ако имате натрупани бонус точки от предишни застраховки, изберете колко от тях да използвате, за да платите сега по-малко. Не забравяйте, че и тази застраховка ви носи нови бонус точки. На финала сте. Тук избирате как да получите документите си. Може да ги вземете от офис или автоматична станция на Speedy, от офис на брокер Инс или да получите доставка директно до адрес. Плащането става лесно и удобно. Заплащате стойността на полицата директно на куриера на Speedy при получаване. Остава само да маркирате съгласие с условията и да натиснете бутона "Потвърди поръчката". Поздравления! На посоченият от вас имейл вече са изпратени всички необходими документи, общи условия, информационен документ и договор. След получаване на плащането, полицата ще бъде достъпна и в личния ви профил в 24 инс. Не забравяйте, с всяка застраховка печелите точки по програмата ни за лоялност, които може да използвате за бъдещи полици. А ако имате нужда от помощ, нашите колеги са на разположение 24/7 на специалната телефонна линия за съдействие при щета или застрахователна консултация. Вашият имот вече е защитен, а спокойствието ви е гарантирано.